Здравейте, маратонци! Днес ще си поговорим за силата на смеха. Предполагам си спомняте, като бяхме деца, как се радвахме и се смеехме на всякакви малки незначителни неща. Смехът беше част от нашето ежедневие. И за съжаление, колкото повече порастваме и започваме да навлизаме в света на възрастните, ние чуваме изрази от типа „какво си се ухилил като зелка“, „не е прилично да се смееш толкова високо на публични места“ и тем подобни. Някак си изглежда, че тези хора, които се смеят и се забавляват, са несериозни и на тях не може да се разчита, не са зрели. И лека по лека, без да се усетим, за да се съобразяваме с социалните норми, ние забравяме да се радваме на живота и да се смеем ежедневно. Ползите от смеха са много, като на първо място, за мен това е пълната противоположност на стреса. Когато се смеем, тялото ни произвежда голямо количество ендорфини. Те са пълна противоположност на хормона на стреса, т.е. кортизола. Когато се смеем 10-15 минути, ние намаляваме нивото на кортизол до 70%. Така че можем да кажем, че смехът действа като антистрес терапия. Други ползи от смеха, отново благодарение на ендорфините, това е болкоуспокояващото действие. Доказано е, че 10-15 минути искрен смях могат да бъдат по-силно обезболяващи, отколкото синтетичните препарати, предлагани за тази цел. Друга полза от смеха е, че тя регулира кръвното налягане. Първоначално то се увеличава, но в дългосрочен план редовният смях нормализира кръвното налягане. Срещала съм жени, които ми казват, че целенасочено се опитват да не се усмихват и да не се смеят, защото това щяло да им образува бръчки на лицето. Това не е вярно. Когато се смеем, ние засилваме притока на кръв към мозъка и клетките, съответно те получават повече кислород. По този начин кожата ни е по-тонизирана и съответно ние забавяме процесите на стареене. В историята има много случаи на хора, които са се излекували благодарение на смеха, затова е създадена смехотерапията. През 70-те години на мъж на име Норман Казас била поставена диагноза рак без възможност за лечение. Той се прибрал в къщи и започнал да гледа много комедии. След един месец, когато си направил изследвания, се оказало, че няма нови метастази. И след като той продължил с тази смехотерапия, т.е. гледането на комедийни филми, няколко месеца по-късно бил излекуван. Смехът също може да бъде разглеждан като начин или един вид подход за намаляване на телесното тегло. Доказано е, че смях 100 пъти на ден замества 15-минутна тренировка с велотренажор. Друг интересен факт е, че 10-15 минути смях на ден изгарят 50 калории, което в дългосрочен план за една година се оказва, че ние можем да свалим 2 кг от нашето тегло, само като се смеем. Правени са много проучвания по темата за смеха и как той действа на нашето тяло. Но не трябва да забравяме, че ние сме най-голямата химическа лаборатория, която може да съществува, така че всичко е в нашите ръце. Смейте се, забавлявайте се, радвайте се на живота и бъдете всеки ден по-добра версия на себе си. Приятен ден!